Здравейте, приятели! Искам да ви кажа нещо за една игра на име FNAF, която обикновено сте ви хареса. Добре, започваме! Сега ще дадем първа камера. Добре. Ето я. Първа камера. Фреди. Нашият си любим Фреди. Той си е на место. Ето го и Бъни. Нашият Бъни, обикновен Бъни, без китара, защото той си е такъв. Добре. Ето го прасокът, който обикновено ви е познат, заедно с неговата китара. Ето го. А ето го нашият бер, който каза please пазе five coins, обикновено от звездите. Ето го нашият абикатарианец, който яде най-много месо. Добре, разбрахме го. Ето го магическият слон, както обикновено. Добре, сега той се е на место. Ето го Фокси, който е паднал. Айде, нека да го кажем, че той се седи на местото. Ама е паднал, но нека да кажем, че е прав, все едно е прав. Ето, прав е. Ето го и неговия аркордион. Добре. Ето я и нашата. Най-много позната, да се каже, че е нашата любима, знаете коя е? Ето я, нашата, както обикновено, бейби, която е нашата готина, която поглаща деца. Но ние все пак си обичаме, защото тя обикновено ни е любимата. Оп! Нещо стана, но ще бъде. Си е така права, знаете я, права, хубаво правичка, както обикновено, тя си седи права. Сега, добре, ето я, нашата балора, с нейните отворени части, която я харесваме. Ето ги двамата братя. Добре, ето ги двамата братя и те са си на место. Добре. Да. Балора, какво паднало?
Е, го не е на толкова, както обикновено. Добре, сега. Добре. Как е паднала? Нищо не разбирам. Yes, паднала е част. Виждате ли? Гитарата му, какво прави тук? Ето го. Нещо няма. Няма го. Ето го. Сега. Ето го на Фокси. Фокси е пано. Добре, да опитаме друга камера. Добре. Откъде па се взе това падане? Нищо не знам. Добре, тук. Добре, да проверим пак на камера. Къде изчезна? Добре. Двойна камера. Фреди си е добре. Добре. Камера. Добре. Камера. Добре. При нас камерата, която обикновено я познаваме. Нашата камера, където самия човек седи. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. 5 coins, please deposit 5 coins, please deposit 5 coins, please deposit, okay, I'm gonna deposit 5 coins, please deposit. I deposited 5 coins. But thank you for depositing 5 coins. Please deposit 5 coins. But it's please deposit 5 coins. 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 Please deposit. Please deposit. Please deposit. Please deposit.
Wow, to vabbè, è strano. Il microfono, ma. Dobre, e to go panelit. Me choc. Няма го. Няма го. Добре, да проверим коридорната камера, която обикновено я знаем. Да. Добре, те... Фреди и... другата беби си говорят... Добре, те се прегръщат и целуват. И... Добре, той гледа към нас.